Наистина ще няма да съм на 198 и това е... Кой е епизод? Не знам кой е епизод. На мата... И тук при мен гост е Eliminated отново. И от него се чуе някаква дрилка. И да, пак сме в Мафията. И тук вътре са футбол на удобър. Така, както идем. И в Мафията вече има такова ново. И сега на кой мап ще играем? Омага, той е... На ДЦ. Аз няма го минал, само спомням музиката. Така. Те са го минавали някакъв... О, камен го е минал. Whitewater и някакъв фото на скелетон. Омага. Аз също не виждам от тя. И затова ще цъкна F3. Така. Ето, чакайте малко да се засира. Ето така, хайде. Падна, нали? Не. Така, еба се странния мап. То тук е някакъв крос трябва да правим. Това е Jackass. По-точно. Аха, и сега явно тук трябва да стрелим. Да видим какво ще представлява този мап. Омага, бе. Това си нова деца. Дай се превърнах. Like a boss. Така. Така и тук наблюдаваме някакви пичове. What the fuck, това е странен бък. В принцип, да, това е странен бък. Така сега ще флипна. Флип 100. И загубих 100. Сега пак ще флипна 10. Аре бе. Флип 10. А, да, тупак на 30 секунди. И Black спечели, но... Не се знае дали ще мине мапа. Така че така като гледам го е... Доста добър. Блеки! Дай ще успея да мине този мап. Yeah. Pro. Woohoo! This is some of your material. Гледа срамото. То сме от нея свършване. И мина го. Как не го мина, мале, какъв фейл. Сега някакъв кръж
на Тулю Тици, супер. О, да, мисля, че съм го играл. Да. Знам началото. Така. Добре, че цъкнал F3. Да не ми се показват тия. Другите играчи, защото иначе да е фатале. Дрифт. Я. Още дрифт. Като прото. Shit. Да фуя! Оле. Давай, още по-хубаво място не успя да му се. А, така вече по-става. Ау! Ко прави? Да не са, ко прави. Хайде. Така, съжалявам, пичове, че спрях лъпа, но елиминейтед ми затвори и ми се изключи целия... ми се изключи целия фрапс и... И въобще... Въобще има тато и сега ще играем същия мап е DM Level Up на Breaker. Знам го този мап, доста е сложен. Принцип аз не съм добър и не знам, не мога да го вина. Но горе-долу мисля, че го знам. Да, видяхте ме колко съм добър. Хе-хе-хе, съм ли бот? Как го казах. Да, трябва да правя така. Разбрах го. Не бе, не трябва да пускам тук. А, така, от тук е най-добре. Назад, тук е напред. Тук пак назад. Буф. Който е? О боже, къде се спълнах? Да, е всичко мраха. Да, все пак мапа е доста труден. И може би
это ваш твой последний моб. Така. И да. Сега да скилваме този моб. Очаквате във Ванна Вога с новия влог. Утре, най-вероятно. И днес не се знае. Така. Опа. Замах ще да падна. What the fuck? Абе, what the fuck? Че, по-странно нещо не съм виждал. Много странно е навременно. Тази шитня. Геч, на къде хвърча е? Най-злия, най-тъпия мъв, на който съм играл. Геч. И да, това ще бъде за този епизод. Аз бях Маска 98. И чао!